Видям, че се прави навънка кафе, не само вкъщи. Ето чакаме кафето. Да. Да, кафе. Тия. Кажи процедурата, какво готвиш? Кажи. Чайче. Чайче от Куба. Да. Куба Либра. Чайчето е от Китай, захарта е от Куба. Цейлонски чай. Примуса е български от Фогия. Да. Куба Либра е шугар тия. И един, какво беше мармот, го опакова. Тук покажи атмосферата, къде се намираш. Яхти. Защото ти може в мазата се много. Да. Още в мазата. Виж се фотограф пък. Ама не е в мазата. В дома, на село. Как върчи така филно. Нека не нека така. При мотиките и при цирките в дома ми. Никога не са убили, дека на матери. Хубаво. 3 секунди тъкма се загрява, прът свърши. Айде друг публикувахме. Ама той е тъпо, ни звук има нищо. Това поне ги навържи, това бързо става. Клипа не трябва да се прекалява повече от 3 минути, ще остава безинтересно видеото. Да, особено като не се говори. Как си го звучи? Сяско много хубаво коментира, той е за коментаторство. Това е добрата, аз запитах, какво го остана да снима. Той е за промотър. Да. Приказва и не лафове бъдат, значи падам да се бида с него. Миналата година, като говорих там една поляна, на Таксаково точно. Супер място. Супер е, обаче тя тясна пътечка, такава почерна и много клони. И представата е балова, викам, не е прекарка да не издеш някой такова. Изяда и викам, 2 листа, 3 боболечки, не знам къде ги реди. Много смешно. Виж какво става? Точно, виж, хронометър, 2.43. Водата ври, гореща. Не ври още, ама гореща. Браво. Приключвай. Да. Айде, вече може Време да пият, да ще приключва сесията. да, защото тук вече е тайна. Защото има стайни съставки сега в чая. Строго секретно всичко. Когато Инвест направи такъв принос за трудните да завира 700 литра вода, тогава ще го познаме. Чули бе, Звязко? О, ти ще станеш.